тази логика искаме да я преизползваме. В тази ситуация казваме тази функция, qui се случва в един хук, който може да си го вземем с меню to use event и това трябва да взима много неща. У нас това нещо трябва да не случи вътре в хук, просто да ретърнем. Ние май не трябваше да използваме хулка, просто функция. Също ни дава хулк повече от една функция. Ако е пикър, тук взимаме контекст. Да, ние не го взимаме от контекст. Това е си даваме евенти. Това остане така. Да. Трябва за функция. Тук взимаме една функция, която подобно на getCapital казва shape events. Даваме евентите. Имаме в event utility. И ще работи както си работиш. Да, значи просто функции не това. Може и от контекст, обаче теха да са още импорти там, пък няма нужда да е през контекст всичко. Се замисля, наистина това си е вариант без хулк. Това да ще хулко да ни помогне, ще вземете импорт и да направя абсолютно същото, ако бехме дали. Което е идея, защото връзва няколко ютила. Да го пробваме ли как е с хулк, да майки направим един комит. Единно достатъчен. Ако искаме да го направим, да е хубаво, може би ще направим следното нещо. Не трябва контекстно, трябва и тези неща да ги приема. Което може да стане доста по-клин, като се замисля, защото там е импорти на место дека са ютилки, става манджа сгоре, да, ако тръгнем в тази посока, пък тук общо проблема ни се решава тривиално вече. Къде напехме на функция. Сега ние пробваме нещо много интересно. Пробваме асинхронна функция, която взима всички тези неща. Тази функция, която взима евенто, че ние с този хулк може още повече да го абстрактнем. Този хулк може в момента да направи връзката с контекстно. И тук отпадат 4 импорта. Да, ние дори може да се отървиме от тя да ги подаваме. Може само евентите да. Ето, това е силата на хулк само, защото он, за разлика от функцията, он е компонент и може да закача за дървото и сега вече мога да търся неща. Примерно ако тук му кажем, искам пич да си ги набавиш тя и му казвам, вземи го от client контексто, вземи го от worker контексто, вземи го от invoice контексто и вземи от item контексто. За разлика от функцията, това не му трябва да знаем за тя. Ние връщаме функция, която... Чекай, нещо не мога да се ориентира. Искаме асинхронна функция, която взима обекта и прави някакви неща. Тоест ние връщаме функция. А тази функция в момента функция, която мапва евента. Това са евентите. Не само те ги вземе фактически. Де ги взехме. Тази функция не трябва да знае. Тази функция на свои редки приема евентите. Она ки се грижи да не самия хук, а самата функция. Виж сега ще стане. Буквално инстанцираме функция от този хулкър. Он си взима всичките неща, да му трябват.
през контекстите тук. То хук в момента не спестява цялата дъндания да импортваме всичките уния неща там. Сега как го използваме? Ние казваме, че use shape event е някаква функция, която е shape event. Тук тази функция на нас вече няма да ни издава. Нека си да вземе подобно на това. Кажем shape events да нищо use shape events и да видим дали работи. Get theme is undefined, type is undefined, create folder is not defined, use shape events yes. Не трябва това. Само get theme не мога да се ориентира от дека. Да съм го изпуснал. Не работи. Наприхме хук. И от тук нататък знаете ли, ще се случва са. Така по-къмитваме, защото работи. Тук нататък почваме да ги требяме като пилци. Аз ми мах. Купя в YouTube, това не трябва да е YouTube в някакъв случай. Тук те импорти в YouTube импорти, много и спикъра не трябва. В Event Table мога да махне това. Съответно това. Сега да ги използвам на някое друго место още. В Event Table.js, нека да ги използвам. Аз ги подавам на шеф. Няма да ги подавам. Не работи. Client, don't define it. Client, казваме някъде. Client, да го използвам. Няма абсолютно никъде. Май да работи. Май. Това е едно нещо не ми харесва и това е, че загубихме периода. Това не мисля, че е толкова свързано с хук. Ето работи като преди. Обаче има хук сега. И ако дам last man, пак не ги изглежда. Перфектно е. Вижте колко много код се махна от това стана елементарен компонент с един хук. Сега си представете, ако get eventите през хук, малко overkill. След периода и цяло е този период менеджмент, защото буквално са анонимни функции, дека могат да се ретърнат като пакинг. И ние мога да направим хук, защото и ни трябва дека връща всичките тия. Даже не са толкова различни. Има get last month, get next month. Буквално трябва да кажем get next month. И тук да го дефинираме, ще стане нещо от този род, четвърте, с след period, няма да даваме дати, то може само да ги извикаме. На първо време може тия трите да ги направим в един хук. Сега, щом работи комитваме, поразтребихме тия импортите, логиката, разхвърляхме ги в хукове, така че не е по-лесно да го менеджираме и така нататък. We're gonna do another one like that. I think this is the best one to start from. Maybe not. More like this one. Basically we're gonna have a few functions being returned. So this is going to be use periods. Then in a similar fashion we're just gonna drop all the functionalities. I don't think we need the state, or maybe we can pass the state as well, because values and set values are just the values are being exported, but then we leave functionality to change the values, which can become a pretty cool custom hook for managing the event period on the calendar. As I said it, why not do it? All these functions can now come, maybe copy it at first. It's pretty much functions for new values being returned. Well, basically this takes values. Oh no, this takes the values straight away and sets them in the... Oh, I get it. Okay, I'm gonna leave this for like the example. We can always check how it's done, maybe
I might want to use it. So it takes those. When we're passing hook, we actually want to take, first of all, let's like start exporting. So every time we have const, we want to take function, come here and use const. So now we got the base functions, which is for traversing the months. Bin handler, I don't know if I even want to pass anything to that use periods hook, because at the end of the day it's just these three functions, plus we can also manage the state within the hook. If it's yes or no about the session, the get events, we have it in the context, so this probably has to stay there because it's making connection to Google API. The session comes from the out context. Maybe we need to know about it. The period though can come from the hook, and this period we define here. So this is our state now. Simple as that. We wanna return the period, and probably wanna give the change values. It's going to be change period now. We want to give the other function that was, and we're not going to need that soon. Dates and date. Besides, where do we use it in the first place? So we might want to take this as well. We might be able to get around it, but this is going to simplify the event table so much. We can actually focus on the thing it's doing, and this is showing the events. The session, we can't get around it. This comes from the context, so it stays here. But this use effect is doing the set period, which can in its entirety come to wondering if I actually can manage този set period. Искам само да го извикам lin, защото той какво ще направи? Ще вземе датата, датата, тя така лин, че я пребрахме там. Тоест това нещо ще е една функция, въпреки че то е state management, не е функция. То е това. Тоест ние искаме всеки път, като датата се смени, да викаме оная функция, да последва периода, а оная функция трябва да е това. Тя не трябва нещо. Тук това забелязвам, че тези евенти те ще са извън това, тъй че аз така няма да мога да го менеджирам през hook state-а. И сега бавничко ще ги екстрактнем в custom way, където да облегчи компонента. Разчупвам на парчета се едно. Абстракция го. И тук това навсякъде ще трябва да изчезне. На мене, за да променя периода, ми трябва само извикване на функция. Той е set period става, взимайки датата. Защото аз искам ето това, като се промени, едва ли не, да смени месеца, да го върне едно напред, едно назад, ето set date. Но това се случва така или иначе. Его, тя си менеджират. Това на мене просто ми трябва тук периода да депендва на датата ми трябва. Тя датата, като идва от тук, значи на нас change периода, той човека няма да го извиква, той ще извиква само когато датата, която връщаме, се промени. А set периода, това вече няма да прави това. Това ще се случва, когато човека натисне месец напред, месец назад. Сега това дали ще поработи. Така. Тук трябва да кажем просто set period, сега те ще ги закоментирам, да видим как се случат нещата, дали съм на прав път. И аз трябва да започна да екстрактвам вечето на функцийка. Get eventите, те зависят на периода. Но тук ще кажем само set period, защото ние повече трябва да се изпълни. Защото ние вече зависиме на два стейта. Тук това ще го махна. Периода също не ми трябва.
И сега ще си извикам моя usePeriod hook, който е поредния hook. Const, тук сега ще са повече неща. Да видим какво връщаме. onSubmit нямаме. Change handler ние не използваме, ние го правим през анонимни функции. Ами това явно трябва да вземе датата, но той я вижда датата. И ще я запази в тия двете пропъртите, които пък после ще направим заявка с тях. От мене не трябва да я дърпа, защото ще е анонимус. После датата той трябва да се я вземе от тук, което и става. Initial value нямаме, само изпълняваме usePeriod и той връща всички тия неща в това. Но това е обект, така че трябва да го деструктурираме. Малко се свали. Това го забравих. Това ще е usePeriod. Извикваме си я. Да, то не е, защото е change period, няма как да експортна същото име. И сега това очаквам, че ще работи по същия начин, както ще работиш. Да видим дали ще остана само с очакванията. То ми каза change month period is not defined. Вътре в usePeriod нещо съм бъркал. Функция, която идва от утилките, а month periods са тия. Да, то е идеално за хубаво. Тъй ще облегчим. Change month. Също тук и още един импорт, който е month periods. Ще ги разделим така. О, бачка. Леле, не мога да повярвам.